вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Добър вечер и добре дошли в регионална библиотека Христо Ботев, град Враца. Изключително ми е приятно в дните на отворените врати, в дните посветени на 1 ноември, Денят на народните дарители, да направим едно изключително интересно и различно представяне на един човек, който вие всички много добре познавате, който вие изключително много цените и обичате. За мен наистина е чест и удоволствие, че сред нас са толкова интересни личности и се надявам вечерта да бъде изключително ползотворна и така да си тръгнете от тук с това усещане, което академик професор Борисов иска да ви внуши. Оставям ви в ръцете на тях и ви пожелавам приятно слушане. Сега по програмата, какво ще стане? По програмата следва да бъдете представени от мен. Здравейте на всички, добре дошли. Аз съм Владислава Иванчева, библиотекар в регионална библиотека Христо Ботев, Враца. И съм много развълнувана, че имам честа да седя до тази изключителна личност като академик професор доктор Веселин Борисов. Веселин Борисов е доктор на медицинските науки, професор по социална медицина и здравен менеджмент, носител на почетното звание академик на Българската академия на науките и изкуствата и водещ преподавател в факултета по обществено здраве София. Президент е на Балканската асоциация по философия и история на медицината, председател на борда на болница Света Петка Видин. Професионалният си път нашият гост започва като лекар в Белгърчик, а след това се посвещава изцяло на академична кариера. Бил е ръководител на катедра в София и Плевен, директор на научен институт към Медицинска академия, заместник декан на факултет по обществено здраве София, член на управителния съвет на Български лекарски съюз. Научен ръководител на 16 докторанти. Нашият гост въвежда в България университетското обучение по здравен менеджмент и здравна политология. Основател и главен редактор на списанията Здравна политика и менеджмент и Медицински меридиани. Почетен лектор на университета в Лидс, Великобритания, носител на академичната награда Панацея. Изключително ми е гордост да представя, че нашия гост е и почетен гражданин на град Белгърчик. Автор е на много научни статии, експертни анализи и на 42 книги, от които 36 в областта на социалната медицина и стратегически здравен менеджмент и 6 с поезия и есета. Сред 6 му книги на художествени произведения, последните две се определят като квинтесенцията на творческите му вълнения. Философски прозрения и житейски обобщения. Резултат от съчетанието на спокойна гражданска съвест, висока начетеност, безспорен интелект и нестандартна мисъл. Книгата «Съмнението. Разкъсай веригите» е оригинална като замисъл, художествено търсене и емоционално въздействие. В нея авторът не робува на схемите за строго определен жанр. Книгата съдържа 23 естета с един естествен и нестандартен, художествен, интуитивен стил. Текстовете в есетата са дълбоко осмислени, критичен поглед към реалностите в нашия живот. Те са изтъкани от внезапни, но сполучливи преходи на оценка, импровизации на идеи и факти, богато илюстрирани, с биографии на бележити български и световни автори, сред които философи, писатели, мислители и поети. Авторът търси нови гледни точки на ежедневни теми. За свободата, за епохите, за таланта и псевдоталанта, за лекарското призвание, за предателството, за интригата, за лицемерието, за премотата. Тези теми вълнуват всички нас като хора. Като творци, като съзидатели на живота, като потърпевши на социалните недоразумения, грешки и заблуди. Книгата на академик Борисов
има предизвикателното под заглавие «Разкъсай веригите», което декодира основната цел на автора. По странните анализи във всяко есе проследват една цел. Да убедят читателя, че проблемите в живота се крият в самите нас. Че трябва да разкъсваме веригите на съмненията, догмите и заблудите на неувереността, криещи се в самите нас. От всяко есе лъха главния извод на автора. Без да опознаем себе си, без да преоткрием себе си, без да преодолеем себе си, е невъзможно решаването на многобройните ни проблеми в ежедневието, професията и в любовта. Втората книга, Откровение срещу съмнение, е своеобразно продължение на първата книга. Тя съдържа 291 авторски сентенции, афоризми, свързани тематично с първата книга. Афоризмите крият в себе си концентрирана мъдрост, изстранени истини, споделени разочарования и преживени болки. Преди всичко са едно интелектуално предизвикателство към читателя, а и към самият автор. Някои от тях звучат като самоирония на човешките ни слабости, като саркастичен поглед към хората с високи постове, длъжности, успехи и титли, които гаделичкат самолюбието, хранят суетата им да се чувстват велики. Въпреки че ние всички сме хора и нищо човешко не ни е чуждо. Доста от сентенциите са наситени с чаплиновски хумор, смях през сълзи, след които, ако не ставаме по-добри във всички случаи, пък ставаме по-понятни за самите себе си. Като мъдрост, много от тях навяват тъга, предизвикват към размисъл равносметка, която пробужда, но като кинжал, не като кинжал, а като инжекция, която вкарва лекарство в тялото, в случая душата. Похват на автора е не да дава критични отговори и послания, а да задава риторични въпроси, които са въздействащи и на които да се събуждат в нас желанието да се отговаряме самите ние. Ключови теми в афоризмите са фалшът, лицемерието, посредствеността, бездушието, гостолюбието, мечтите. За илюстрация ще ви цитирам някои от тях. Първото, което избрах, е за любовта. Първата любов е увлечение. Втората любов е прегрешение. Третата любов и следващите са утешение. Дали се чува добре? Дали се чува добре, ако някакъв? Следващата тема... Извинете, чува ли се добре? Да, да. Между другото, днес аз избрах много свои любими сентенции. Искам да споделя една за... За мен е интересно да видя една читателка, горе-долу три пъти по-млада от мен, как да се приема сентенциите. Тя е свързана с децата. Между другото, тези афоризми са посветени на Симеон, Любомир и Веселин. Кои са те, ще разберете малко по-късно от самият автор. И сега, за децата. Родители, които не приучават от рано децата си да мечтаят или да потискат стремежа си към мечтания, отнемат детството им. Те имат грях за бъдещата съдба на децата си и този грях рано или късно ще ги изненада като удар с бумеранг. Не може да не пропуснем и лекарите. Пациентите заслужават своите лекари и лекарите заслужават своите пациенти. Третият вариант е пациенти без лекари и лекари без пациенти. Той е най-добрият. Изключително ми е приятно да дам думата на господин Борисов. Благодаря. Седно или изправен. Големите оратори говорят изправени. Но ние, академичните, често ни се позволява да седим. Няма в правилника казано дали да седиш по време на лекция или да си изправен. Първо бих искал да кажа добре дошли на всички приятели, колеги и земляци. Сега, когато от София разберат и разбраха, че идвам във Враца, те по някой път се изненадват. Какво толкова тази Враца? И това е известно, че аз имам слабост към Враца там. Но трябва да ви призная, че аз имам друга, първа любов.
И тя е свързана с моят първи дъх, където съм задишал въздух. И в този регион, по-точно, това е Белоградчишкия регион. Така че първата ми любов си е Белоградчик. Тя се остана недосегаема. Има една песен на все още незабравената Маргарита Хранова. Първата обич, тя е последна. Не знам, някъде в интернет може да намерите. Аз я имам записана автентична. Това е вярно, но до някъде само, защото за мен пък може би Враца ще окаже последната любов. Първата е Белоградчик в моя роден край, а втората е Враца, защото вижте, в моето свидетелство за раждане, то е издадено от свещеник, а не от чиновник в общини, с извинение към общинските служители, което пише: роден в село Скомня, Белоградчишко околие, окръг Врачански. Така че никой не може да ми отнеме, нали, за права на човека говорим, а? И вие сте против правата на човека. За правата на човека. Никой не може да ми отнеме правото да считам и Враца за мое, така да се каже, роден район и респективно хората от Враца за мои земляци. Защото някой би се учудил, защо казвам земляци. Можеш да кажеш земляци само когато си Белоградчик, където почетен граждани в смисъл такъв, че признават, че аз обичам хората от Белоградчик. Това е едно формално признание. Имам документ, че обичам хората от Белоградчик и вероятно те ме обичат. Сега нямам документ, но обичам хората от Враца и вероятно и те пък не ме познават толкова, но не малко от тях се познаваме. Трябва да ви признаем, че наистина може би последната ми любов ще бъде Враца. Съдбата беше решила преди 17 години, вече 17-та година, с нощ си направих сметката, да посещавам системно Враца. По повод, който ще кажа. И да открия Враца. Враца за мен е едно откритие. Трябва да го призная, колкото преосмислям напоследък така. И решаваща заслуга за това откритие на Враца като феномен, не просто като населено място. Враца има една личност, която е тук между нас и нека ми позволи да спомене името ѝ. Пенка Маринова се казва тя. Тогава когато тя ми показа пътя към Враца, въпреки че аз стотици, може би хиляда пъти съм минавал пътя гара Орешец София с влака, и дремейки по някой път съм чувал: гара Враца! О, добре, Враца, продължаваме да спим, София е далече. Това е единственото ми впечатление от Враца. Но в тези 17 години Иван Маринова ми откри пътя от една наша случайна среща. Аз не я познах. Но чрез нейния екип, който тя ръководи успешно, чрез медицинския колеж Враца, а сега вече филиал на Софийския медицински университет, аз открих, че Враца е не само населено място, не само географско понятие. Във Враца живеят хора. И какви хора? Хора живеят навсякъде. Враца притежава своите личности, своя творчески потенциал, своя интелектуален потенциал, който не само не отстъпва на други региони, господа и скъпи земляци, а даже ги превъзхожда. Аз съм казвал, ако не 100 пъти, поне 99 пъти на различни места, включително и в други населени места. Не защото сега съм във Враца. И в София съм го казал, разбира се, поглеждат ме леко скептично, леко недоволно. Как мога да... Това, което казвам, което ще кажа. Врачанския колеж, господа, им казвам, ако не първи номер по ниво качество на обучение, иновативност, инициативност, то е в първата тройка. А вътрешното ми убеждение, че е номер едно. Естествено, лидерът тук има решаваща заслуга заедно с екипа си. Но, като казвам това, сега аз съм вътрешно убеден, защото познавам обстановката на страната. И затова казвам, че не само, че не отстъпва на
други селища. А ги превъзхожда. И не съм аз виновен, че той превъзхожда и Софийския медицински. Колеж, само че не трябва да го казвам и много моля в медиите да не се пуска това. Снимате ли в момента? Не. Не дейте. Ще направите лоша услуга на ръководителите на колежа. Напротив, Вуте, знаете какво казва. От София по-големо нема. Не може да има по-големо от София. Така че, аз се радвам, че съм тук сега и то по повод на един ден на будителите, защото винаги сме твърдели, че ние академичните хора сме будители. Би трябвало да сме такива. Разбира се, за да си будител, кое е първото условие за да бъдеш будител? За да си буден и ти. Ако си буден, можеш. Ако си заспал, как? Ще си спиш заедно с другите и може би най-щастливия сън. Няма да спаш от безсъние. Така че в този ден беше планиран за 1 ноември, но аз имах някои така леки здравни препятствия и леко го отложихме с 2 дни, но аз се надявам, че все още сме в атмосферата на Деня на будителите. И така предложих на организаторите, пропуснах да благодаря на директорката на регионалната библиотека, госпожа Силвия Врачовска, точно така Врачовска, тя е фамилия така, популярна фамилия. Така говорихме да бъде именно под насов голямото събуждане. Това е може би основната ми идея на една презентация. Петя ще помогне, предполагам, че това заспа. Една презентация, която реших да ви представя като повод за размисъл. Не толкова като поучение или някаква информация за нови европейски тенденции. Едни крайно досадни термини да се говори непрекъсно за тенденции. Моята цел е да ви предизвикам към един размисъл, към едни съмнения в неща, в които сме много убедени или към една инертност, с която сме привикнали. Ние сега се намираме в Враца. Не можем да си кажем, че сме земляци, защото сме в този край, но като излезем от Северо-Западна България, от Искър до Тимок и от Дунав до Стара планина, можем и всички да се наречеме земляци. Второ, ние с него и двамата сме родом от такива села, които се намират до шосето Е-79 и Люти дол и Скомля са горе-долу, къщите ни опират в шосето. Та пак сме земляци. Втората дума, която искам да му кажа, е думата влак. Той разказа за влака, както се минава през Враца, но аз искам да кажа, че той е, ако някои са по-големички, сигурно си спомнят, че на времето имаше един влак Видин София. В него се носеха рекия, демаджани, туби с вино, кокошки, прасета. Едни ги носеха за рушвет по времето на социализма, други ги носеха да си хранат децата, третите сами да се хранят. В този влак се говореха много приказки и се чуваха всичките клюки, истини и неистини за Северо-Западна България. Така наречен влак от Видин до София. Професор Борисов е като влак от Видин до София, който сега ни ограмотява и ни казва някои стари истини, мечтите, любовта и така нататък, които ние не трябва да забравяме. Третата думичка е учител или будител. Той ми изе думите, но относно учителя, това е един от малкото хора, които всички ще запомним, защото сега като срещам млади хора, даже моите деца, синовете ми, са забравили учителите си от детските години. Това означава, че думата учител е позабравена и не много уважавана. Но има по-голям, в моето време, и пък и вие може би,
Винаги помните името на учителя, да кажем, по биология, по математика, с което той и с нещо ви е заинтригувал. Така професор Борисов заинтригува аудиторията и хората, с които работи. Четвъртата дума, аз няколко пъти казах професор Борисов, е думата академик. Един път преди една година, преди да стане академик, се срещнахме с него и стана въпрос, че някои са станали професори. Професорът се помайтапи с мен и вика: докторе, стига си се базикал с мене. Станахме много професорите в тая държава. И чак след 2-3 месеца разбрах, че той има вече степен академик. Но за мен той винаги се остава професор Борисов, учителя, който ще се помни завинаги. Още две думи имам. Думата завист. В мен, а и много, в много от вас, една добра завист, благородна завист, защото аз искам, когато дойда на неговите години, и така ми се иска, да мога да се срещам с хора, да презентирам, ако не мога с компютър, то някой да ми натиска клавишите, и да мога да им казвам някои неща от живота, както той сега го казва, да навеждам хората отново да се сещат за мечтите си. А знаете колко е тежко и знаете колко хора са дошли на неговите години, които са интелигентни, грамотни и така нататък, стоят си в блоковете, стоят си в апартаментите, чудят се откъде си купат дърва или стоят на село и се чудят как ще свържат двата края. Последната дума, преди да му пожелая нещо тривиално, е краелюбец. Има разлика между краевед и краелюбец. Професор Борисов е, може би, първият истински краелюбец, наш земляк. И аз бих предложил тук зам. Областен управител, председател на Общинския съвет, да помислим, можем ли да променим регламента, защото той все пак е роден във Врачански окръг. Да предложим, той няколко пъти повтори, че е гражданин на Белоградчик, да предложим неговото име и за гражданин на Враца. От тук нататък искам да му пожелая много здраве, много щастие и много късмет. Доктор Томов каза няколко изключително проникновени неща. Проникновени, които от една страна отразяват житейски истини, в които малко мислим. От друга страна, аз пък го преоткривам, тая вечер, като че ли това ми е една от ключовите думи, преоткривам го, въпреки че го познавам много отдавна. Ами той е мислител. Доктор Томов, освен че е мениджър, лидер на хора, които умеят да ги води в определена посока, и мислител. И той е естествено, разбира се, вие, които постоянно преподаваме какъв трябва да лидера. Лидера трябва да бъде, да има нещо в черепната си кутия, бе. Нещо. Да няма вериги. Между другото, доктор Томов е именно човек, който не търпи вериги. Това са инициативните хора. Така че аз му благодаря, поздравявам го, желая щастлив път без вериги, които да стягат неговите инициативи. Свободни хоризонти в бъдещето. Използвам случая, понеже те на дума да получих, пропуснах. Да. Силвия ме предупреди да не задигам календари, защото може да се задигат всекакви неща, но да не се задигат календари. Този календар случайно го погледнах в нейния кабинет днес и ме впечатли. Дори тя се изненада. Аз съм любопитен като дете по някои пъти. Обръщам така, гледам портрети, Вазов и прочие и виждам този портрет. Сега този човек, може би някой го знае по име, пише така: капитан Димитър Списаревски. Този човек е загинал като летец, преследвайки, ако не се лъжа, като изтребител немски самолет,
42-а или 3-та година. Американски бомбардировки. Да, може би американски. Ето, колегата знае, вие сте белоградчичен. Това е от Белоградчик. 27 годишен. Той е от Белоградчик и там има къща, която все още съществува, която е живял професор Божидар... Тошев, точно така. Борислав Тошев го помести в своя интернет. И ни го показа. И затова аз от 3 години поне знам. Знаех му името. Знам, че една национално значима фигура, както виждате в един календар, в който има Вазов, Ботев. В който има Владимир Вазов и така на Ботев, Списарецки, човек от Белоградчик, но той е само един. Аз ви показах, че те са трициферно число. И си сиродолюбец или краелюбец, както казва доктор Томов, това е календар по повод Деня на Будителя също. Доста отклад. Негова мисъл, някой е бил записал, вероятно някакво писмо. Името на България трябва да стои най-високо и да свети като слънце в сърцето ни. Аз обаче твърдя, че ние трябва да сме освен национални родолюбци и местни родолюбци, местни патриоти. Който не е местен патриот, не може да бъде и национален патриот. Не мога да обичам България, ако не обичам Белоградчик. Моето родно място, респективно и Враца. Не мога да обичам България, както един Вазов, ако не обичам моя роден Сопот. С извинение ще направя един много банален пример, да не бъда малко груб. Един човек, който е роден в Правец, няма да му спомена името, се оказа по-голям национален патриот от редица наши политици и някогашни и съвремени, защото направи своя роден край цветуща градина. Але беден край, беден край. Скоро бях по една случайност, той доктор Томов там ме засече веднъж, хотел Рио. Той е на световно равнище хотел, в който виждаш чуденци и всякакви. С какво е по-забележителен Правец, за да се преплитат там ежедневно и постоянно стотици и хиляди български туристи, чуждестранни и прочие от Белоградчик, който природата го е надарила. Самия Господ му е дал уникална даденост. 20 км скали. Ако бяха гърци, щяха да направят такива чудеса, че оттам милиони и милиарди да се изтискват. Следователно, нека бъдем местни патриоти, за да бъдем и национални патриоти. Ето го един човек от Белоградчик, загинал и останал в паметта на патриоти. Само момент, за да... Да. Аз все пак календара няма да ви го подаря, но съм ви подготвила нещо, което е изключително ценно, защото ние в библиотеката сме и краеведи, и краелюбци, и това са... И будители. И будителите, да. Разбира се, и това са част от нашите издания. Тъй като са изключително ценни и съм сигурна, че ще бъде много интересно да ги прочетете. Благодаря. И значи, две-три нощи все пак знам какво ще се занимавам. Да. Защото иначе, ако се буда 3 часа, какво ще правя? Да поканим хората на чаша вино да си говорим. Така че, аз благодаря за това внимание и наистина да не така отекчаваме хората, да не ги отдалечаваме от семейните огнища, както казах преди малко, и да имаме чувство на вина за нарушаване на семейен комфорт. Така че, нека от тук нататък да имаме свободна програма, а иначе вие извините на билещи давате на представителите. Да. До 23 часа ще пишете. Да. Били са заети до 23 часа. До нови срещи. Моля, благодаря. Вестник Конкурент. Пулсът на Северо-Запада.